Здравейте, приятели! Днес ще представим автомобилът, който пристигна при нас в четвъртък. А именно това е Kia Sportage 2017 година. Топ версията за европейския пазар на бензиновите мотори е именно най-луксозната версия Spirit. Моторът е 1.6 бензин, турбобензин с 177 конски сили на 176 000 км. Колата е регистрирана, може да се кара още 24-5 дни с тези номера. Застраховката е на 4 месеца, подарък от нас. Имаме лед отпред, лед отзад. Колата е 4x4, кожен салон, автоматик и имаме стъклен панорамен покрив, цял голям черен, както виждате много добре му стои. Гумите са 19 с Continental сезонни гуми. Края на 24-та година е дота. Заводски затъмнени стъкла, което му придава много добра визия. Нямат нищо общо с тези тук, където ги лепат, ги фолират. Отзад също има теглич на колата. Между другото, малко се забавихме с представянето на автомобила. Той беше готов още в събота. Просто защото днес беше на технически преглед в застрахователната компания, която ще осигури гаранцията 24 месеца на автомобилът. Автомобилът е в много добро техническо състояние, всичко мина без проблем. И това е още едно доказателство, че избираме само подбрани коли за вас, които са в най-доброто, което предлага европейския пазар. Да погледнем автомобилът отвътре. Тук имаме кейлес, безключово пален и безключов достъп до автомобила. Два ключа. Това е хубавата кожа, перфорираната. Може да видите отзад стъкления покрив панорамния. Имаме L пакет пълен, L седалки и двете предни L седалки са електрически. Имаме подгрев отпред и подгрев отзад, мултимедия, голяма с тъчскрин, навигация, камера назад, която показва при паркиране различни портове за различни зарядни, за телефони. Също има и Wi-Fi, може да си пуснете от телефона и да си гледате мултимедия. Имаме и мултифункционален волан, различни асистенти за пътна лента, за светлината. Пак отзад да го погледнете. Сега ще видим как е отзад, ще ви го покажа. Тук пак ето го подгрева. Седалките отзад с перфорираната кожа. Много добро състояние, нищо не е износено. Автомобилът е перфектен.